Това е кучият син Исус Христа, в което вярва това тъпо скапано общество, от което страдам. Искам в присъствието на Върховния Господар на Вселената да заявя, че така както бях освободен от работа, така от днес започвам магически операции за призоваване на следните събития. Аз, магът Самуел Оргосил Билифор, с мото лошо справедлив, в присъствието на Върховния Господар на Вселената заявявам: от днес вибрация, освободен от работа, където бях, и бункера събития, бомбени атентати във Франция отново, атентати в Брюксел и Европа, андерграунда от Изгрев и Зорница трошат казаната в района, ръкопашни боеве в двата Версая, катастрофа верижна с преобърнат автобус, серия бомбени атентати по европейски столици, авиокатастрофи, черна серия извънредни, терористични атаки. Нека терористична атака удари гара София. Експлозии и пожари извънредни, наводнения катастрофални, обаглени баровци в пътно-транспортни происшествия. Условия за отмяна: или съм върнат обратно там, където бях, или спечелвам големия тото джакпот. Амен. Амин, села, алилуя. И нека източника на съкръщението на моята работа умре. Амин, села, алилуя. И нека кучият син да го духа. Амин.